Thank you. We are still not very much behind. Благодаря ви, все още не изоставаме много от графика, но така ли, че ще бъда кратък. Позволете ми първо да кажа какъв е моят подход като докладчик Сянка. Не винаги имаме тази възможност, но този път пряко се обърнах към учителите в моята страна. Имахме семинар, на който се обсъждаше този доклад. И моите идеи ще бъдат формулирани в измененията и вътрешните обсъждания. Но искам да кажа, че учителите, с които се срещна, предложиха много идеи, които могат да бъдат използвани и в националното законодателство, но също така и в учебните програми на европейско ниво. Знаем, че документът е разделен на три части. Европейското измерение в обучението, ролят на Европейския съюз и третата част е ролята на държавите членки. По първата част за европейското измерение, тук имаше много предложения, свързани с съдържанието. Мисля си, че една идея може би следва задължително да бъде спомената. В някои държави обучението по история е основен компонент. Начинът, по който се преподава историята в училищата, се разглежда като или най-голяма пречка за разпространение на европейските идеи, или обратно като фактор, който значително подпомага разпространението на тези идеи. Разбира се, трудно е да се обясняват сега нещата в подробности, но идеята е историята да включва европейското измерение. Разбира се, в различни държави има определени традиции на преподаването на историята. Сега за ролята на Съюза. Тук също прозвучаха много предложения. Учителите, които преподават тази материя в контекста на образованието за граждани, усещат се може би не точно изхвърлени за двората, но те смятат, че нямат достатъчно права. Те смятат, че нямат възможност да следят за най-новите тенденции, да са добре информирани. Те казват понякога, че имат прекалено много информация, която се подава по начин, който е труден после да се трансформира за информиране. Учителите казват, нямаме някакво агентство, което да ни казва кои са добрите практики. И по принцип, разбира се, се казва, че не може да има някакви твърдо установени най-добри практики, но може би имаме нужда от известна степен на централизация и контрол на качеството. И учителите смятат, че това е необходимо. Разбира се, можем да помислим в конкретните изменения какво и как следва да се направи. Разбира се, учителите искат да има някакво специално обучение. Беше предложена идея за нещо като академия за учители на европейско ниво. Някои дори казаха, че Европейския парламент би могъл да поеме някаква инициатива. Защо не и да има някаква академия за учители в рамките на Европейския парламент? Разбира се, трябва да помислим за нещо на това ниво, така че да има някакъв общ център, на който да разчитат учителите. И последно, говореше се много за подготовката на учителите и т.н. И се оформи следния въпрос. Обучението по Европейски съюз в училищата се извършва от учители. А откъде идват учителите? Те идват от университети. И като че ли, въпреки че говорим за Европейския съюз в училище, трябва да говорим също и за университетите, където се обучават учителите, които след това преподават въпросите, свързани с Европейския съюз в училищата. Не можем да избегнем въпроса за университетите. Трябва да се съсредоточим и върху този аспект. И трябва да изискваме държавите членки да имат поне една агенция, която да предоставят, може би не дипломи, но сертификати, удостоверения за курсове, които са преминати от хора, които искат да преподават въпроси, свързани с Европейския съюз в училищата.
защото не всички учители са завършили политология, но може би има учители, които са добри преподаватели по история, защо не и по биология? Просто те трябва да имат възможност да преминат през специализирано обучение и университетите и държавата, в по-широк смисъл, трябва да предоставят такива възможности за обучение на учителите. И още нещо. Какво можем да кажем за държавите, които в момента преговарят за членство с Европейския съюз и обучението по Европейския съюз там? Защо трябва да очакваме те да се присъединят към Европейския съюз? Има огромно предимство да се започне отрано с такова преподаване и това може да бъде включено дори и в процеса на преговори с държави, които може би все още са далеч от членството си в Европейския съюз, но така ли, че преговорите се водят. Тук имам предвид, например, държавите от Западните Балкани. Така че обучението за това как да се води обучение по темите, свързани с Европейския съюз, училището, трябва да ни води и към висшето образование и трябва по-подробно да обсъдим този и други въпроси. Интервенто solo che pregherei tutti di essere più brevi perché abbiamo tre e poi Благодаря ви.